Ето хора, аз съм Сривен БГ. Това ще бъде първият клип в YouTube. Тук сме с Killers от 23. И така. Сега той ще се представи. Поздраво хора, аз съм Енци и тук до мен е Сривен БГ. И днеска игра на Minecraft Pocket Edition Survival. Да, аз съм... Истинското ми е по принцип е Иван. Да, всеки го знае. Фак, лава. Добре, айде да почнем да оцеляваме. Вземе дърво. И това ще ни бъде оцеляването. Надявам се клиповете да ви харесват. Той мен си е ретард малко. Ще направя кратка пауза за малко. Отново сме тук. Имаше кратка пауза, за която се извинявам, но се налагаше. Направихме си малко неща. Тук има крафтинг тейбъл. Венци, ела за крафтинг тейбъл, бе. Няма при крафтинг тейбъл. Ако аз почвам нов клип. Добре. Така. Сега ще купаваме... Поздраво хора, аз съм Енци и днеска играем Minecraft Pocket Edition в... Това ще е нашия сервер, в който ще оцеляваме. Нека започваме. Да. Тук до мен е Сривен БГ, за да кажем. Сериозно ли андезайт? Fucking man. Fuck you. Андезайт. Така. Ще писа. Да започваме. С луденкирката. На Б. Тан. Надявам се клиповете да ви харесват. Това не е следното нещо, което искам. И този канал като цяло го създадох, за да се забавлявам. Да, Killer 123 има канал и има доста сабскрайбъри. 63, дайте още сабскрайбъри. Ще станат 100. Пачка, като пачка. Лато. Тан. Сега някой от пъртия... Най-големия бък. Знаеш що? Що? Меча ми се превърна в лопата. Като якото. Не, яко даже. Знам, бе, брат. Ние сме от едно село. Ние сме за едно кварталче. Бедно. Няма сабскрайбъри. Няма пари. Къде за? Само спокойно музика. Не говоря на тебе, говоря на зрителите. Поне, че са много, ама. Тук скачаш. Така. Тук скачаш. Аре си направим печка. Аз направих печка. Само да взема и да я поставя. Обиди прасетата, не ги жали, бе. Ще ги жаля спокойно. Да, така. Слагай в печката, е дебел. Едно за мен, едно за теб. Слагай ги, аз имам. Слагай дървце. 2 на 2. Спираме клипа. Не го спираме, да. Защо го спираш? Не го спирам спокойно. О, да, крави. Лътко прасе. Овци. Обичам агнешко. Днеска е Великден, че си Великден. Не, Христос воскресе. Забравя. Хубаво, днеска е Великден, брат ми. Христос воскресе. Воистина воскресе. Днеска с Венци се бихме си яйца. Аз го победих, разбира се. Един път. После аз те бих. Само с едната страна. Едната им беше почупана, другата здрава още. Едното легло е за мен спокойно. Имаш ли такова? Вълна 2. Имаш ли вълна, мати якото? Карай ги да намерите Имаме овце. 3. Карай ги намерите овце. Долу на спит. Аре дай, трябва ми малко ядене. Дай нещо, бе. Нямам какво. Не имаш да държиш го в момента. Ама изяждаш една и другите две за мен. Другите ти се плачат.
Аз току-що ги пъхнах. Едното и другите са за мен. Дай ги, бе! Само ми веки. Задържаш на инвентарито. Не вътре. Фак. Още не става нищо. Дай. Ето хора, най-после. Бегам тук. О, я. Добре. Влад, защо се бъгваш? Ще пусна кравешкото. What the fuck? Най-бъгаве. Свети. Не, Сега. най-бъгавата версия. О, да, кравички. О, да. Това при батко. Ето при батко. О, да. Батко да бие При 10. батко. Я пил. Пили. О, овса. Овца. Аз я взех овсата. Аре, дай едното пона. Я ти взема нищо. Пиле. Опа. Тук е чата. За мен е пилето. Някой си го бил вече. Тан. Убий го. Само с един хит. Ще мога. Пиле. Бърз като стрела. Само като стрела не съм бърз. Лека джук. И аз само пиле. Слагай дръвце, да се пече смешник. О, аре! Аз тук ще копая за неща. Той дебел. Ти си бил умен, бе. Той дебел. Чак там имаше една пещера. Ще отида до нея. Доле на спирка. И поне не е много дълъг. Само да ви кажа. Моя става 5 минути. Това видео е заснето от Момизен. Долу ще пише. Йеп. Ето тук мисля, че беше, да. Тук е. Това е една пещера. Че се стълва. Извинете, малко съм хремав. Венци ти колко вълна имаш? Колко вълна имаш? Аз имам едно. Момче, знаеш, че ние сме на остров. Знам. Поредицата ще бъде оцеляване на остров. Оцеляване на острова. Още една овца. Вече си прави легло. Чак, това е много тъпо, бе. Не, ето имам съседни острови. Така, ще ходим. Следващия епизод ще ходим от тях. Ако има такъв. Чак, аз тук обиколих. Няма никакви овце. Аз вече убих. Окей. Значи колко вълна имаш? Едното легло е за мен. О, малка крава. Аз имам едно вълна. Значи не трябваше две овцета. Идва, молове, на Макс. Бегай! Рейдж quit. Ела да? Рейдж quit. Да. Ето го. Скачай! Дано крипър е гръмна. Осе крипър е гръмна, бе. Така, във водата. Но. И аз ти помогнах, бе. Бум! И сега. Вземи си. Get out the way, бе. Get out. О, беги! Беги! Не в лавата, бе! Рип. Ще взема колкото мога неща. Само това ще направя. Не, ти не този. Ела да дам малко неща, да имаш да. Та. И те вълна отиде. Как мога по-бързо, бе, брат? Сакаш само така? Не може малко по-бързо. Fuck it. Така, не. 8 минути ми е клипът.
Друго. Ей, вълната падна, човек. Нямам думи. Вълната падна. Чак вълната падна. Имам 2 килки. Здраве, бе. Аре, че бързо да го правим. Я си имам кирки. Викам да почваме вече. Има ми пържа. Я си имам 3. Да, 6 минути. Човек, знаеш как се пребахме нещо? Падна фалата, бе, нуп. Да ви кажа, Венци се пада малко нуп. Какво? Вземи ми нещата. Ние спаляхме нейто много, бе. Нищо и половина няма. Не! Банан. Мата, сериозно ли? Сериозно ли си? Убий това парсе, бе. Зомби крипа. Къде? Аз ще го привлека към мене. В овата ми война. Дай на мен. Оу! Ти ли го бутна или аз го привлекох? Аре, дай взимай дърво. Дай, брат, бе. Не. Дай, брат, а тогава ти взимаш дърво. Нати, брат, бе. Къде си, бе? Такова. Каблак. Скаблик, my friend. Къде, брат, е това? За теб крипа! Крипа да го духна. Рип. Да, хора, малко съм нуб на Pocket Edition. Двамата сме. За първи път играя. Не точно за първи път, но все пак. Отново време съм играл. Фак. Тук е крашка на зоните. Добре, хора, аз мисля да спра клипа на пауза, докато не стане fucking ден. Така че, айде, спирам. Аз мисля, аз приключвам тук. Ами, хора, реших да приключа клипа тук. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, можете да харесате, да напишете някакъв положителен коментар. И до скоро!